то вече всичко е казано. Уважаема госпожо председател, дами и господа народни представители, уважаеми дами и господа министри, бих искал и аз да взема отношение по бюджета за образование, който се предвижда за 2020 година. Моето изказване ще бъде концентрирано в частта за висше образование и ми се иска да започна с една теза, която постоянно ние от БСП за България казваме и все още никой не ни чува, че когато говорим за реформи в образователната система, ние трябва да мислиме заедно за всички системи, защото те са взаимно свързани. И предучилищно, и училищно образование, и висше образование. Защото висшето образование е последната степен на образование, която всъщност влияе върху училищното и предучилищното образование. Средното образование влияе също от друга страна на висшето образование с студентите, потенциалните студенти и кандидати, които влизат в системата на висше образование. Тук чух много хубави неща, сложили сме розовите очила, когато говорим за системата на образование. Но, уважаеми управляващи, висшето образование под хубавите думи, че го реформираме, ние системно го не дофинансираме. Нямаме стимул, нямаме мотивация чрез политиките, които предлагаме във висшето образование. За следващата година се предлагат само едни 47 милиона за увеличение на парите за висше образование. И забележете, което мисля, че е така емблематично. Студентските общежития, които са пряко свързани с условията на живот на студентите, са най-важните и в бюджета са заложени едни минимални средства за поддръжка и за ремонт на тези общежития. Това е все пак средството, базата, която също не е без значение, когато говорим за студентите и за тяхната мотивация. Ние постоянно говорим за качеството на образованието. Но от друга страна, реформата така се прави, че отново акцента е студента, но не качеството на студентите, а отново броя на студентите излиза на преден план. Има едно съотношение, тук да припомня, което се гледа, брой на записали се в държавните висши училища и брой на завършващите. Тогава, защо искаме и как искаме да има качество? Ние предлагаме в член 16 да бъдат отделени средства повече за държавните висши училища в размер на 25 милиона, което между другото не е достатъчно. Тук трябва да говорим и за средствата за наука, които трябва също да се увеличат. Държавата там отдавна отсъства от развитието на научните изследвания и това се показва и в бюджета за следващата година от отношението на държавата. Предлагаме също така 15 милиона да бъдат заложени за създаване на един специализиран фонд, който да е за специализации и научно-изследователски институти в чужбина. Очевидно в една голяма конкуренция с европейските, с университетите от другите континенти, ние трябва
по някакъв начин да постигнем по-високо качество. Това може да стане чрез сътрудничество с други университети в общото европейско научно пространство. Времето, господин Цонков. Така че, моля ви, не подценявайте за пореден път, завършвам, госпожо председател, висшето образование. То е много важно. Давайте повече пари за висше образование, иначе няма как да мотивираме и младите преподаватели, които тепърва започват да работят в системата на висше образование и да се развиват. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Цонков. Реплики?